Здравейте! Днешната тренировка отново е за цялото тяло. Само 4 упражнения, които се изпълняват по 10 пъти един след друг. И цялата тренировка се прави 3 пъти един след друг, без почивка. Преди да започна с загряването и с тренировката, искам да ви споделя нещо, което вие ме питате в коментарите на моя сайт fitnessinstructor.com. Може да влезете там и да ми задавате въпроси. Има много диети и упражнения. Днес най-честата тема беше добре съм, слаб съм, слаба съм, обаче корема ми е отпуснат и искам само да си стегна корема или добре са ми бедрата, обаче са отпуснати, искам само да ги стегна. Значи мускулите не могат да бъдат отпуснати, т.е. най-вероятно ви имате мазнини върху корема или върху бедрата и те са отпуснати, а упражненията не могат да стегнат не могат да стегнат мазнините. Упражненията влияят върху мускулите. Така че ако корема ви е отпуснат, най-вероятно имате нужда да загубите малко мазнини от корема. И още нещо. Нормално е човек да има мазнини. И аз имам мазнини. Ето, мога да се ощипя по крака, мога да се ощипя ето тук по талията. Това означава, че имам мазнини. Мога да се ощипя тук по ръката. Това означава, че имам мазнини. Обаче по-скоро бих искала да се приема такава каквато съм, правейки всичко възможно да съм здрава, да се чувствам щастлива, отколкото да съм обсебена от идеята да нямам никакви мазнини. Ако този начин, този поглед върху света може да ви помогне, може да го прегърнете. Така че нека да правим всичко, което е по силите ни да бъдем здрави, да се храним добре, да тренираме всеки ден по-малко, но редовно. Това дава резултат. Добре, сега нека да загреем. Загрявката ще бъде раздвижване на всички стави, след което ще направим по 2 пъти всяко от упражненията в тренировката, като ще покажа варианти за начинаещи и за напреднали. Нека да започнем с главата. Ляво-дясно, като силно натискате към ухото, кръч с главата. Първо в едната посока, а след това в другата. Раменете. Дишайте, не забравяйте да дишате. Лакти. Китки. Хубаво да изпукат, раздвижете ги пръстите на ръцете. А сега талията в страни, ляво дясно. Кръгче около талията. Бедрата ханша остават неподвижни, движим само от кръста. Раменете държим възможно най-назад, за да не прегърбваме не е така, а назад, за да не се прегърва гърба. Добре, сега тазобедрената става, 5 кръгчета назад, 5 напред, 3, 4, 5. Използвайте ръцете за баланс. 2, 3, 4. Другия крак. 1, всъщност 5 трябва ще направим, нищо. 2, 3, 4, 5. В тази тренировка, която предстои, доста добре ще натоварим бедрата. Предната, задната част на бедрата, както и добре ще натоварим всъщност основно бедрата и дупето. Кръчета правим с коленете, за да ги раздвижим, но има упражнения за гърдите, за ръцете и за корема. Все пак това е тренировка за цялото тяло. Хубаво раздвижете коленете. А сега глезените, стъпвате на пода, държите пръстите на пода и въртите около пръстите. Дишайте. Другия крак. Добре, загряли сме ставите, а сега трябва да повишим пулса. Защото като почнем да правим упражнения, пулса рязко се вдига и за да нямаме това рязко скачане на пулса, започваме постепенно да караме кръвта да се движи все по-бързо и по-бързо в нашето тяло. Другата цел на
на загряването е да подготви нервната система. Защото когато правите определено движение, примерно ето това, всъщност нервната ви система изпраща импулс към мускулите, те да направят това движение. И когато вие сте подготвили, т.е. не е рязко, тези импулси са много по-силни, много по-добре се изпълняват от вашето тяло. Също така, когато тренирате, тренираме редовно, всъщност обучаваме дихателната си система, нервната си система и те реагират много по-добре. Тоест, ако трябва да изкачваме стълби, ако трябва да се стичаме за автобус, ние сме много по-подготвени. Дихателната ми система и сърдечно-съдовата ми система подготвени за подобен вид резко натоварване изведнъж. Хайде, леки подскоци, за да повишим още малко пулса. Добре, нека започнем днешната тренировка. Качваме се върху стола,
с десен крак правим 10 повторения и сменяме краката. Започваме. Горе, коляно, назад, лънч, едно. Горе, коляно, назад, лънч, оп, извинявайте, на път, две. Горе, коляно, назад, три. Горе, коляно, назад, четири. Горе, коляно, назад, пет. Горе, коляно, назад, шест. Горе, коляно, назад, седем. Горе, коляно, назад, осем. Горе, коляно, назад, девет. И последно, горе, коляно, назад и десет. Качваме с десен крак. Извинявайте, с ляв крак. Започваме. Горе, коляно, назад, лънч. Напът, извинявайте. Стъпваме, коляно, назад, напът. Две. Стъпваме, коляно, назад, три. Стъпваме, коляно, назад, четири. Стъпваме, коляно, назад, пет. Стъпваме, коляно, назад, шест. Стъпваме, коляно, назад, седем. Стъпваме, коляно, назад, осем. Стъпваме, коляно, назад, девет. Стъпваме, коляно, назад и десет. Взимаме поставката. И лягаме. Краката се върху стола. Прав ъгъл в коленете. И започваме 10 повторения. В най-горната точка задържаме малко. Започваме. Едно. Две. Три. Моя стол се прозаля. Четири. Пет. И по-скоро крака ми. Шест. Седем. 8, 9, 10. Сменяме краката. Започваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 и 10. Браво на нас! И към третото упражнение. 10 лицеви опори с коляно към също положена ръка. Начинаещите правят лицевите опори от колене. Да видим аз докъде ще държа. От крака. Започваме. Лицева опора. Коляно, коляно, едно, лицево опора. Коляно, коляно, две, лицево опора. Коляно, коляно, три, лицево опора. Коляно, коляно, четири, лицево опора. Коляно, коляно, пет, лицево опора. Коляно, коляно, шест, лицево опора. Коляно, коляно, седем, лицево опора. Коляно, коляно, осем, лицево опора. Коляно, коляно, девет, лицево опора. Коляно, коляно. Браво от нас. Маличка почивка, 10 секунди. И следващото упражнение, сядаме на стола, подигаме колене и подскачаме, дръжте гърба прав 10 пъти. Започваме. Сядаме. Едно. Сядаме. Две. Сядаме. Три. Сядаме. Четири. Сядаме. Пет. Сядаме. Шест. Сядаме. Седем. Сядаме. Осем. Сядаме. Девет. Сядаме. И 10. Това упражнение е много хубаво за бедрата. При повдигането на краката за корема и преди скока отново за корема. Супер!
Това беше първият сет на тренировка, първи рунд. Ще направим още два. Може да пиете една-две глътки вода. Но не повече. И започваме с десен крак върху стола. И горе, коляно, назад, напад. Горе, коляно, назад, две. Горе, коляно, назад, три. Горе, коляно, назад, четири. Горе, коляно, назад, пет. Горе, коляно, назад, шест. Внимавайте баланс. Горе, коляно, назад, седем. Горе, коляно, назад, осем. Горе, коляно, назад, девет. Горе, коляно, назад и 10. Супер, спаяме краката. Само ще дишам от тук нататък. Броенето е много трудно по време на тренировка. Започваме с ляв крак върху стола. И... Super.
Пинете вода. Стъпваме с ляг в край върху стола. 10 пъти. Започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Внимавайте. Леко. Седем. Десен крак върху стола. Започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Започваме с десни крак в стола. Тук прав ъгъл. Ако сте се изморили, правете упражнението с двата крака в стола. Левия крак е изпънат и държи ниско долу, а не тук горе. Ниско долу. И си изберете стол, който не се пързаля. Моя много се пързаля тук горе. Започваме. Една. Две. Започваме с левия крак и едно, издишаш, две, издишаш, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет. И коляно. Който не може от колене, тялото е в права линия, не е така кръста, така кръста. Упс, някоя котка се говори нещо. Започваме. И коляно, коляно, една, коляно, коляно, две, коляно, коляно, три, коляно, коляно, четири, коляно, коляно, пет, коляно, коляно, шест. Коляно, коляно, седем, коляно, коляно, осем, коляно, коляно, девет, коляно, коляно,
Крайните опори са прекрасно упражнение. Правете ги всеки ден. Супер са. Добре. Само 10 пъти. Започваме. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. И 10. Супер, това беше. Малко да разпуснем. Само 2 минути разтягане. И сме готови. 10. Спирате. Леко се движете. Виждате, тренировката е съвсем кратка, обаче. Обаче интензивно натоварва. Може да тренираме кратко, но умно. Добре, нека вземем постелката. Легаме по гръб. Стъпалото на единия крак отива върху коляното на другия. Едната ръка минава между краката и двете ръце хващат коляното. В тази поза не дайте да дърпате с раменете нагоре. Отпуснете раменете на пода. Вие трябва да усетите разтягане в дупето и задното бедро. Може да придърпате кръка към вас за по-голямо разтягане. Отпуснете се и дишайте. Отпуснете се. Сменяме. Отново стъпалото идва върху коляното. Едната ръка минава между двата крака. Двете ръце хващат коляното. Отпускаме раменете, гърба назад. Отпускаме се, не теглим с нищо. Не теглете, а се отпуснете. Супер! Сега сядаме и хващаме краката където можем. Тук, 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 където можете. Идеята обаче гърба да е максимално прав, раменете назад, да не сте така. Може би в началото ще бъдете така. Постепенно, с придобиване на гъвкавост, ще дават раменете назад. Аз самата не съм много гъвкава. Хванете и изстреляте напред, като държите раменете назад. И колкото можете да изправите гърба, колкото можете. Добре, сега заставаме на длани и колене. Главата минава напред, ханша минава напред. Издишаме и с лопатките дърпаме нагоре, за да разтеглим гърба. И обратно дишаме. Извиваме главата назад, дупата назад и хубаво разтягаме. И обратно. Супер! Сега единия крак стъпва напред. Коляното стои зад пръстите на крака, а не да отива напред, за да му навредим. И разтягаме ето тук тези мускули, които много често са стегнати и това прави болки в кръста и гърдовната част на гърба. Просто се отпуснете, нищо не правете. Отпуснете се в тази поза. Като свършваме мяготелите точно на края, докато разтягаме, така че отново правя разтягането. Отпускаме се в тази поза. И стоим. Сменяме краката. Отново коляното да не отива така напред. Това е грешно. Коляното стои отзад, зад пръстите на крака. Разтягаме. Отпуснете се в тази поза. Сега се изправяме бавно, като главата е надолу и натискаме леко, пружинираме леко, леко. Сега се изправяме главата последна. Поемаме дълбоко въздух и разтягаме цялото тяло към тавана, като държим въздуха без да дишаме. Ето тук трябва да усетите хубаво разтягане. Дръжте въздуха. А сега издишаме резко надолу. Супер! Надявам се да ви хареса тази тренировка. Ще се видим пак. Чао! До скоро!